Седмокласниците от месеци чакали лагера в Пампорово. Нямахме търпение, вълнувахме се. Басейн, ще имаме дискотеки, ще се разхождаме, ще видим чист въздух. Вместо това, Марии с учениците и попадат в инфекциозно отделение. Всички предполагат, че им прилошало от храната. Ядохме кюфтета, които бяха сурови, каймата не беше особено добра. Едно кремче с десерт, което нямаше вкус на нищо. И супа, която беше, между другото, супата беше горе-долу добра. Ама сутринта имаше пържени филийки, бяха много мазни. Понеже всички след като изядохме сутринта филийките, почнахме да имаме много оплаквания. И се предполага, че от това... Диагнозата за хранително отравяне още не е потвърдена. Очаква се до 2-3 дни да бъдат готови резултатите от изследванията. Всички са яли в хотела и те и други неща са си купували в хотела. Така че не може да се каже, нали? Докато не станат изследванията, нищо не окончателно не може да се каже. Ние сме взимали всички изследвания, ще чакаме резултати. Децата се възстановяват и някои от тях може да бъдат изписани още днес. През нощта са нямали никакви оплаквания. Добре са децата. Няма никакъв проблем. В хотела, в който учениците са отседнали, се извършва проверка. Взети са проби от храната за микробиологични анализи.